предоставям думата за слово по случай празника на областния управител Марина Николова. Ваше високо просвещенство, митрополит Калин, уважаеми господин Иванов, кмет на община Враца, уважаеми народни представители, уважаеми господа заместник министри, уважаеми господин Стоев, представител на Общински съвет Враца, уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми граждани на Враца, скъпи гости и ученици. Денят, възвестил независимостта на България, остава в историята ни като величателно на една справедлива и дълговечна българска кауза. Съдбовният държавнически акт от 22 септември 1908 година превръща България в свободна, съединена и суверенна държава. Камбанен звън и духовни селюти бележат тази забележителна прокламация, с която решително и недвусмислено страната да отхвърля завинаги последиците от клаузите на Берлинския мирен договор. Обявяването на независима България е естествена кулминация в отдавна назрели исторически процеси. Вдъхнали сили увереност на българите да се опълчат на великите сили, за да поема свой собствен път на развитие. Такова е желанието на народа ни. Такава е неговата воля да бъде според както той иска. За тези думи застава безапелационно министър-председателят Александър Мъжов, министрите от кабинета и самият Ердина. Днес честваме своята независимост и изтъкваме знаковата историност, ярка, изява на политическа дълновидски консенсус на национално достояние и принадлежност. Тя е нашата човешка, нашата духовна независимост. Велика кауза плела от едно възрожденския полив на национално-революционното движение и идеалите на българските посвети и църковни дейци за суверенно развитие. Днес, 107 години след историческото събитие, все още да си светите образи и идеалите на нашите предци, които ни изграждат като нация и ни изпълват с национално самочувствие. Оплуваваме се на техния пример и решителност. Гордеем се с избоюваната независимост, достоен акт за лод за мир, за разбирателство, равнопоставеност и ред. Гордеем се с този ден и с този празник. Той е онзи чист избор на непреходни ценности, отделещи герои и събития, от който черпим с пълни шепи вдъхновение за своите вътрешни дела. Нека пазим нашата независимост за нас, за нашите деца. Честит празник! Благодарствен молебен и водосвет ще услужи Негово Преосвещенство Треноополски епископ Киприан. Благословен от нас света и пейте в век веков. Господи помилуй. За да си освети тая рука, че си в бедействието и слизането на Святия Дух, на Господа да се помоли. Благодаря.
нас, които се молим, и проти свети Твой Дух, то свети Тая вода. Амин. И дай премощи Твои любви, премахни на страданието, прошка на греховете и сирени от Бога и освобождение от всяко зло, защото е благословено и прославено пречестното веде по Твое име, на Отца и Син и Свети Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Средно от образователно училище отец Паисий и брата.